Дами и господа, този поздрав е специално направен за Метин и Селиме от Владиславо Найбаре, Анди Бари Марна. За най-добрите, за Метин и Селиме, вали гърми на Метин и Селиме. Сей върви! Жамбаза, мето от Варна баба. Поздрав за него и жена му Селиме, и шефа му Димитър Ковачев, и за малкия син Орхан, дето много обича жена си, за работливия мето. Курва! За най-големите Метин и Селиме, хайде, братя мои, Капа Барен и Варна. Е Мерцедеса, С-класа са, е тая БМВ седмицата. Яша бе Метин и Селиме. Метин и Селиме от Варна, Метин и Селиме са легендите на Варна. Всяка майка такива не ражда. Те са вълци, единаци, силен будбар и фамилия. Капа Барен е махала.